За кое викаш? За кое викаш, Хюсеин? За времето. Да, в какво се мери? За какво ме питаш за времето? Нали попитах ти в какво се мери времето? Не, Как беше? философската сентенция за време. Какво разбираш ти под време? Ти какво искаш да разбереш? Например, нали, в самото време, в часове или в друго философски мислени? В коя област? Кое пространство? Какво разбира Имануел Кант от понятието време и пространство? Това са две категории. Ти ще четеш за това. Той е философ идеалист. Имануел Кант. Имануел Кант. Ти за времето какво мислиш? Кажи сега. Аз си мисля, нали, както нали, часа са мери в самото време. Ти в какво искаш да го мериш? Значи не, моето мислене не е така, както е човека философски мисъл, друго е. Ти кажи. Чакай секунда.